Опитах някои от най-екстремните биохакове на знаменитости и днес ще споделя резултатите си, опита си и също ще ви кажа какво да направите, за да получите почти същите резултати на малка част от цената. Защото някои от тези неща са много скъпи. Но аз съм като едно човешко опитно зайче за различни терапии и съм опитвал много повече от този списък. Но това са някои от популярните неща, които ще чуете по новините с различни знаменитости. Основният механизъм е много прост. Вие добавяте стрес към тялото, за да задействате определени биохимични пътища, които да ви помогнат да се възстановите по-бързо или по-ефективно. Но осъзнайте, че истинското възстановяване идва от собственото ви тяло, а не отвън. Външните фактори се наричат епигенетика, които всъщност могат да задействат този лечебен процес. Така че нека първо да започнем с номер 1 – пептидите. Пептидът е по същество инструкция, която казва на тялото ви какво да прави. Много спортисти използват пептиди, знаменитости и хора с широк спектър от различни проблеми. Причината да искам да пробвам пептиди беше заради остеоартрита ми от години травми, спорт, мотоциклети и други. Това са инжекции, които си поставяш сам. И цялата област на пептидите е много нова и ще отнеме време, за да се съберат всички изследвания и да се разбере какво наистина могат да правят. Но аз ползвах пептиди преди няколко години и пробвах само 2 различни вида пептиди. Един от тях тук се нарича BPC-157 и този конкретен изпраща сигнали в тялото, за да помогне за подобряване на ставите, за да подобри кръвообращението, сухожилията, нервите. И аз го ползвах основно за артрит. И честно казано, не усетих твърде голяма промяна от това. Пробвах също ето този наречен тимозин алфа-1 и той действа малко повече върху имунната система, намалявайки възпалението, особено при хронично възпаление, за да видя дали може да ми помогне с артрита. Като си има предвид това, много хора се кълнат в тях и постигат страхотни резултати. На мен лично не ми подейства особено, но това, което открих, че работи по-добре за моя артрит, е миофасциалното разтягане. Всяка вечер преди да си легна, правя си рутинни упражнения, които включват разтягане не само на ставите, но и на фасциите, които са като неопренов костюм, обхващащ цялото тяло. Но от всички неща, които ми помогнаха, това беше най-важното. И разбира се, омега-3 масни киселини, рибеното масло е много важно, както и избягването на всички семенни масла. Но за мен досега разтягането на фасции е безспорно най-доброто нещо, което помага при моя артрит. Нека поговорим за номер 2. Стволовите клетки. Това е интересна тема. Има много хора, при които можеш да отидеш за стволови клетки. Отидох в една клиника в Лос-Анджелис, която разполага с много напреднал метод за извличане на стволови клетки от телесните ти мазнини, така че всъщност трябваше да напълнея. Имах малко мазнинка по корема, за да могат да извлекат стволови клетки от нея. И имат тази машина, с която я източват и извличат тези стволови клетки и след това ги инжектират в тялото ти, докато си в безсъзнание. Много е скъпо в сравнение с други видове терапия с стволови клетки, при които ще използват други видове стволови клетки от животни или други източници и след това ще ви инжектират. Аз съм правил и такива. Те са по-малко скъпи. Лично аз не видях голяма промяна. Почувствах подобрение без съмнение. Бих ли го направил отново? Не мисля, че бих го направил. Но пак казвам, причината да отида е, че четях постоянно истории за успех и има толкова много хора, които се кълнат в това. За тях това е просто чудотворно нещо, но аз го направих заради артрита си и те всъщност ми направиха над 125 инжекции в гръбнака, а също и в лъкътя и рамото ми. Така че беше доста интензивно. И възстановяването беше също доста трудно, защото си малко схванат след това и затова вървиш някак си бавно. Спомням си, че бях в Лос-Анджелис и трябваше да остана там за няколко дни, така че бях облечен в анцук и с една голяма тениска бях целия посинен, откъдето ми бяха извадили стволови клетки и вървях по булевард Холивуд, влачейки се като някой възрастен човек. И не можех да си взема душ веднага, така че косата ми беше цялата разрушена и вървях и се надявах никой да не ме познае. Така че, разбира се, минавах оттам и видях този много скъп магазин за здравословни храни. Влезте вътре и си вземете храна. И разбира се, имаше цял куп хора, които ядяха отвън и казваха: на здравейте, Дейерберг, как сте? Гледам всичките ви видеа. А аз си казах: добре съм. Изглеждах като старец, сякаш току-що бях станал от леглото и като инвалид и се надявах никой друг да не ме познае. Но като цяло стволовите клетки са наистина очарователни. Има и други начини за задействане на стволови клетки.
Никога не бих разубедил някого да използва стволови клетки, защото съм чувал едни от най-удивителните неща от тях. За мен то не се справи с артрита ми, както миофасциалното разтягане. Стволовите клетки са като празни клетки, които още не са се превърнали в нищо. И тогава тези неопределени или недиференцирани клетки могат да се превърнат в всякакви клетки, от които имате нужда като нови работници. Другото нещо за стволовите клетки е, че можеш също да стимулираш стволови клетки чрез продължително гладуване. Нали? 3 дни продължително гладуване могат да създадат огромен скок в стволовите клетки, без да се налага да харчиш нищо. Постенето е много евтино и почти всеки може да си го позволи. И само като странична бележка, ако някога правите продължително гладуване и искате ползите от стволовите клетки, изцелението и прочистването на клетките си, това е автофагия. Ако се опитвате да гладувате продължително само за отслабване, тогава трябва да правите интензивни тренировки, ако можете да се справите с това. Но обикновено не искаш да правиш нищо лудо, защото си в режим на възстановяване и наистина искаш да си почиваш и да оставиш тялото си да си свърши работата, да се лекува и поправя. Добре, следващото. Това е наистина интересно. Нарича се интермитентно, хипоксично, хипероксично трениране. Това, което ще трябва да направите, докато сте на бягаща пътека или на велоергометър, е да си сложите маска, която е свързана с машина, способна да контролира кислорода. И така, докато вървиш с тази маска за лице, ти се загряваш и след това в определен момент превключваш, за да намалиш подаването на кислород за съвсем кратък период от време, може би за 30 секунди, може би до 1 минута. И разбира се, когато започвате с това нещо, е препоръчително да започнете с нещо наистина малко и след това насищаме цялото тяло с кислород до цели 80%. Така че просто доставяме целият този кислород директно на клетките, докато извършвате упражнения. Сега, наистина интересното тук е, че когато лишаваш тялото си от малко кислород и имитираш тренировка на висока надморска височина и клетките ти започват да гладуват за кислород, и тогава с времето дори изграждаш нови капиляри и изграждаш нова съдова система, защото създаваш този стрес, който кара тялото ти да компенсира. И тогава буквално насочвате този кислород към зони на тялото, които в даден момент не са имали достатъчно кислород, особено при възпаление, защото при всяко възпаление има липса на кислород. Така че това е чудесен начин да подобрите възстановяването и да се отървете от възпалението. Какво направих, разбира се, каквото винаги правя, просто го настроих за по-малко кислород и се насилих малко повече и буквално за около 2 седмици имах тази имунна реакция, защото това, което правиш е, че намаляваш, увеличаваш притока на кръв към определени зони на тялото си, които може да имат токсини и тогава това създава имунна реакция. Имайки предвид това, ако някога го правите, правете го бавно и постепенно за определен период от време. Аз го направих, за да подобря нещо наречено VO2 Max, способността на тялото ми да използва повече кислород. Сега, като казах това е скъп уред. Струва около $10 000. Мисля, че можеш да постигнеш почти същите ефекти, ако просто си вземеш една ефтина маска. Мисля, че се наричат маски за тренировка на голяма надморска височина, където можеш да настроиш малкия монитор за съпротивление на кислорода, за да симулираш различни височини. И аз имам една такава и ги използвам също. И разбира се, правиш кратки спринтове, при които спираш достъпа на кислород, а после го отваряш и оставяш себе си да дишаш. И почти всеки може да си позволи тези уреди. Горещо го препоръчвам, за да може тялото ви да се адаптира и да има повече ползи. Да поговорим за следващата озонотерапията. Това, което аз получих е, че всъщност ти взеха кръв, прокараха я през озонова машина и след това ти вляха кръвта обратно и сега имаме тази озонирана кръв, която пътува през цялото тяло и това е едно много дълбоко почистване на организма. Наистина е много добро за всякакви скрити инфекции. Сега, осъзнайте, че можете да получите вид озонова терапия само чрез упражнения, нали? Правене на сауна, консумиране на кръстоцветни зеленчуци, правене на периодично гладуване и продължително гладуване. Всички тези неща укрепват детоксикационните системи на тялото ви. Да преминем към следващото – сухо гладуване. Сухото гладуване означава, че не приемаш никаква храна и никакви течности. Сега, първото нещо, за което вероятно си помислихте е: о Боже, това е опасно. Мисля, че можем да съществуваме само 3 дни без вода. Пак казвам, аз съм човешко морско свинче, така че, разбира се, трябваше да го направя, защото хората ми казват да не го правя. Това е моята природа от много дълго време. Ако ми кажете да не правя нещо, разбира се, трябва да го направя. Има групи хора, които правят сухо гладуване.
Те са правили сухо гладуване буквално по 11 дни подред, понякога и повече. Когато правиш сухо гладуване, просто създаваш по-интензивен ефект върху тялото се. Вие задействате много гени за оцеляване, които обикновено не бихте задействали, които вероятно никога не сте активирали преди. Имало е експерименти, особено с хора, които имат рак, че когато са правили вид сухо гладуване, то е помогнало да се отърват от рака по-бързо, но пак трябва да го правите много постепенно. Беше много странно, когато го направих, да си лягам вечер, знаейки, че не съм пил нищо. Успях да го свърша, но истинският проблем беше, че бях навън да работя в градината под палещото слънце и сега се подя. Трябваше да си почина на хладно място и пак повтарям, не ви препоръчвам да правите това, освен ако наистина не разбирате какво правите и сте под наблюдение, защото ще добави много стрес към тялото ви. Последното нещо, което искам да кажа за сухото гладуване, което е доста очарователно, е, че когато не пиете вода, всъщност изгаряте повече мазнини. Мазнините всъщност се превръщат в вода. 1 паунд мазнина ще бъде преобразувана в повече от 1 паунд вода. Не е ли странно това? Това се нарича биологична вода и тя има и свои терапевтични свойства. Цялото масово послание е, че трябва постоянно да пиете вода, иначе ще умрете. Трябва да пием. Но ако погледнете древните хора, които са живели в естествена среда, ние не сме пили толкова много вода постоянно. Пиехме, а после не пихме известно време. Винаги се питам, дали постоянното пиене на вода е толкова полезно. Понякога може да ви изчерпи от минерали, особено натрий, и да създаде друг проблем, но когато правите сухо гладуване, правите това много по-силно и хората съобщават за наистина огромни ползи от това сухо гладуване. Така че може да искате да проучите сами. Добре, нека поговорим за ледените бани. Имам ледена вана. Аз всъщност не слизам под 50 градуса. Опитах, но не се получи, така че се придържам към 50 градуса и може би дори трябва да започнете от, знаете, 60 градуса. Но смисълът е, че променяте телесната температура, за да създадете стрес, който да предизвика лечебен ефект в тялото ви. И това, което открих, защото имам артрит, е, че има огромен ефект върху възпалението ми. Много е болезнено, особено в самото начало, защото всяка една клетка в тялото ти е като не го прави, разбрали, не го прави. Така че аз просто обръщам това и казвам на тялото си, влизаш, нямаш избор и просто влизам веднага. И тогава трябва да се съсредоточиш върху дишането си, защото започваш да изпадаш в този режим на бягство или борба и си като поемаш си въздух. Обичам да държа предмишниците си навън, защото много изстиват и мога да го правя за 5 минути. Трябваше да свикна с това, но ако го правите само няколко пъти седмично, супер полезно е. Основното, което забелязах обаче е, че влияе на мозъка ми повече от всичко друго. Просто чувствам, че вниманието ми, фокусът ми, паметта ми са много по-добри. Така че, ако ще правя видео, например, трябва да съм напълно там. Ще направя ледена баня, добре, и после ще направя видеото и почти нямам нужда от монтаж. Мога просто да го мина от А до Я и също настроението ми скача нагоре. Аз съм по-щастлив. Невероятно е. Искам да кажа, помислете какво се случва. Тялото ви трябва да поддържа 37 градуса, нали? И вие влизате в тази студена вана. Какво трябва да направи тялото ви тогава? Трябва да генерира огромно количество топлина. Как става това? Чрез митохондриите. Митохондриите, вместо да произвеждат енергия, те генерират топлина, което е съвсем различно нещо и хаби много енергия. И това е, което трябва да направите, ако искате да отслабнете, защото когато хората имат излишни мазнини, тялото им става много ефективна машина и не иска да хаби енергия, то пести енергия. Така че начинът да я изхабите е чрез студена терапия. Това е едно нещо, което можете да направите, да не говорим за други неща като упражнения. Но дори не е нужно да си правите ледена баня. Можете просто да вземете студен душ. И дори можеш да охладиш само част от тялото си, не цялото. Това е също така малко по-лесно. Така че тези екстремни биохакове, използвани от знаменитости, всички функционират чрез добавяне на стрес към организма.